Аз очаквам от тях да кажат кои са тези неща, кои трябва да се изчистят и да почнем да ги обсъждаме. Отворени сте за диалог? Да, естествено, че сме отворени за диалог, защото в крайна краища ние сме коалиция. В една коалиция, ако те имат някаква идея, е нормално да я споделят с нас и да обсъдим. Ако ние имаме някаква идея или аз имам някаква идея, е нормално също да я споделя и да я обсъдим. Аз постъпих точно по този начин. Още в началото на годината предупредих премиера и всичките ми колеги в Министерския съвет, че ще подготвя един подобен документ като стратегия за решаване на циганския въпрос. Преди да го оповестя публично, няколко дни преди това, информирах премиера, че съм готов и ще го оповестя. И уведомих и колегите си и им го дадох преди да го пусна публично да се обсъжда. И това са неща, които като бъдат разписани в програми, ще ви кажа откровенно, половината от мерките, които аз предлагам, могат да бъдат реализирани от сега действащи институции, ако те си вършат работата, а не си затварят очите. Как видяхте вие тази доста важна среща за сигурността тук в Мюнхен? От страна, разбира се, на българската позиция и като цяло в международен план? Разбира се, това, което мен ме интересуваше основно, е да започнем преговорите с Съединените щати по темата с закупуването на новия изтребител. Действително, в другата седмица говорим за това, че българската страна ще се обърне към тях, все пак да продължи тук на сетен процес. Така е. Това е според решението на парламента. Ние не правим нищо извън решението на парламента. Тук имах възможност да разговарям с генералния директор на Lockheed Martin, също така с министъра на отбраната на Съединените щати. В събота имаше среща с министъра на отбраната на Федерална република Германия. Това е най-ценното, че така създаваш лични контакти, които са полезни при двустранните отношения.